разказва малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Заживяхме във време, в което все по-трудно тушираме тревожността. Приели сме я като задължителна подправка към ежедневието си. За съжаление, тревожността не е безобидна и днес ще говорим за това как да изгоним от живота си този въображаем неприятел. Днес в малки истории. COVID стрес и повишена тревожност. Нов ръст на депресия и панически атаки и домашно насилие. Бях в един влак и както чаках на редицата да сляза от влака, изведнъж просто тялото забрави да диша. Това, което наблюдаваме ние в рамките на затегнатите строгите мерки, извънредното положение, едно свиване за тиша и след това бум на сигналите. Как да излезем от омагьосания кръг? Останете с нас! Наш коментатор по днешната тема е доктор Пламен Димитров, психолог. Добре дошли! Здравейте! Напоследък, стреснати от ситуацията COVID, сякаш започнахме да гледаме на дните си по друг начин, като и този мина, слава Богу, и този мина. Какво се случва с нас и в нас, ако насладата от живота изчезне? Много неща се случват при отделните хора. Най-важното е, че тревожността обикновено отнема вкуса към нещата, които обичаме и умеем да правим. Това, за съжаление, е масово явление, глобално бих казал. Тревожността е екзистенциална, многопластова и не само в България, за съжаление. Това значи, че се отключват всички тези емоции, които ни свързват с големите дадености. Смисъла на живота и начина, по който го живеем. Свободата. Дали тези ограничения са за да се пазим или за да ни угнетяват. Да, това принудително и препоръчително дистанциране. То до какво води? Води обикновено до смущения, тъй като се включват защитни механизми, някои от тях, за съжаление, както показват последните ни изследвания, невротични. Те не водят до решения, а само до временно отлагане на високите нива на напрежението. Масово хората злоупотребяват с вещества и с психоактивни медикаменти и това вече дава знак, че тревожността се бори не винаги по адекватен начин. А иначе бихме казали нещо важно от нашата практика. Тревожността, когато е зряла и се преработва конструктивно, е изключителен мотиватор, двигател на промяна и развитие. Тоест би могла да бъде с знак минус и с знак плюс. Точно така. Киркегор го е казал, философ и голям екзистенциалист, важно е в трудни времена да се тревожим правилно. Защото в противен случай се увеличават състояния като паническите разстройства, депресиите. Ето за това ще говорим днес. Започваме с историята на Петя. Ще ви разкажем за най-лошия ден в живота й. Първата преживяна паническа атака я заварва в един влак. Честно казано, мога да разделя живота си така напреди тази случка и след тази случка. Бях в един влак и както чаках на редицата да сляза от влака, изведнъж просто тялото забрави да диша. Да, не знаеше как да диша изведнъж. За мен това винаги е било най-страшният симптом и дори и други, като са ме карали да обясня какво е паническото разстройство, винаги казвам, седнал си под водата и не можеш да поемеш въздух. Това е. До тук стига въздуха, надолу не. И това е много плашещо, че не можеш да дишаш. И аз наистина нямах представа какво ми се случва. И това, че 2 години във времето аз не знаех какво ми се случва, всъщност това позволи да се задълбочи това състояние при мен. Разбира се, съм ходила на доктор. Аз веднага слязох от влака и отидохме на доктор. Защото просто аз не знам какво се случва. Правят ти изследвания, нищо ти няма. Здрава си. И така, животът продължи. Обаче паникатаките не продължиха да не ме съпътстват. Те си идваха редовно. Чувствах се сигурна в дома си, докато не се случи и там. Всъщност, може би това беше втората по сила така паникатака. И с посещение в спешното и всичко както си му е реда.
Две години нито един доктор не предположи дори, че може би всъщност е свързано с психиката ми по някакъв начин, че някакво тревожно разстройство. И започнах да търся начини да се справя. И когато разбрах по някаква случайност в един форум, че има други като мен, че всъщност аз не съм единствената, която едва ли не е нападана от това нещо, защото аз го приемах като нещо извън мен. Все едно някакъв хищник непрекъснато ме наблюдава и ме напада в абсолютно неподозирано време за мен. Никога не знаеш кога може да дойде. Дори когато така се отпусна и си кажа, добре съм, идва. Толкова се страхувах, че ще полудея. По-късно започнах да изпитвам множество страхове. От неизвестното, от смъртта. Страхувах се да затворя очи. Не бях сигурна дали ще се събудя. Докато най-накрая не се страхувах от почти нищо, освен от страха. И той беше достатъчен. И омагьосаният кръг се затвори. За първи път реших, че няма как нещо отвън да ми помогне. Приех го, че е мое. Значи, трябва да намеря начин да работя със себе си и се започна на едно така. Аз обичам като винаги на шега да обръщам нещата. Започнах едно тайно разузнаване. Няма информация така. И да отидеш на доктор да ти обясни бе това, така, така, така. Няма информация. Знам английски, нали, търся в английските сайтове и започнах едно тайно разузнаване. И всъщност аз учех от самото паническо разстройство. То често ме навестяваше. И всеки път научавах малко повече. Когато идва една паника-атака, ние трябва да се научим, защото мислите са много силно нещо, мислите се превръщат емоции, а емоциите те се в телесни усещания се превръщат. Ние трябва да се умеем да помислим за нещо друго. Ние сме много себецентрирани, или как да кажа, до такава степен и това е напълно нормално, не обвинявам. Нормално е като се чувстваш зле да почнеш да се чудиш, да мислиш, да търсиш. Така че това е напълно нормално, но важното е да се умеем да изместим фокуса. Дъщеря ми много добре се умя да ми измести фокуса и вярвам, че нейната поява всъщност беше спусъка на моето възстановяване. Тоест след това всъщност стигнах и до това решение да напиша своята книга, защото когато тя се появи, аз наистина исках да бъда добър родител. Но и тогава създадох една фейсбук страница за хора, които страдат от тревожни разстройства, където можем да си пишем Бялата лястовица. Наистина Бялата лястовица е символът на надеждата, а нищо не може да устои на любовта. Включително и страха. Често казвам, има ли бивш алкохолик? Няма и бивши паникьори. Това не означава, че не можеш да се възстановиш. Обаче тръгнеш ли отново срещу себе си? Наистина, паническото разстройство дава много уроци. И всъщност, може би един от най-важните да си осъзнат за себе си. Защото започнеш ли отново да вървиш срещу себе си, пак ще стане натрупване. И дори да си освободил, примерно в момента да си балансиран, аз знам, че винаги мога да се върна назад. Така казвам, там от ъгъла ме наблюдава и само ми казва, но добронамерено, като приятел, който не се страхува да ми каже истината в очите, колкото ще да ме боли, пак ще дойде и ще каже, Петя, ти пак си срещу себе си. Доктор Димитров, защо Петя е била толкова самотна в това да реши проблема си? Може би защото той е изненада от изневиделица е дошъл и не е обърнала внимание на някои от ранните сигнали. Паническите разстройства идват по-късно, когато другата алармена система не ти е дала достатъчно ефективно сигнал да промениш нещо в живота, в битието, в отношенията. Оставам впечатлението, че въпреки, че веднага е потърсила лекар след слизането си от влака при първата такава паническа атака, оставам впечатлението, че тя сама е трябвало да стига до някакви изводи, да чете сайтове чужди, да си прави изводи за собственото си състояние. Защо някой отвън не е помогнал? Не е казал първо, второ, трето. Както когато човек е болен. Обикновено лекарите казват на нервна почва и това е сигнал, че вече трябва да влезат в действие други методи. Това е психологията, психотерапията. Неща, които не се правят само защото имаме проблеми, а защото искаме да се грижим добре за себе си. Всъщност от гръцки преведено терапия
значи грижа, не лечение. Психотерапията е хигиена на тялото, ума и отношенията. И когато хората имат тази култура, част от хигиената, от ежедневната си грижа, от отношението към себе си и важните други хора за тях, обикновено не стига до тези кризисни прояви, които се задълбочават и прерастват вече в хронични тревожни разстройства, които понякога имат и този израз, наречен масово и популярно панически атаки. Нещата са много по-вариативни, много по-комплексни. Истината е, че има превенция. И това обикновено моите колеги, аз работим с хора, които не достигат до тая фаза. Добре, това за превенцията е много интересно. Искам след това да се върнем към него. Сега ви представя Мария Македонска, която вероятно много добре разбира Петя, защото и самата Мария се е срещала с паническата атака. Добре дошли. Здравейте. Така ли е? Същото като Петя ли усещахте или имаше някакъв друг нюанс? Ами аз вярвам, че повечето хора, които са изпитали панически атаки, усещат приблизително еднакви симптоми, така да ги наречем. При мен, разбира се, не беше също като при нея. Това си беше моята паническа атака. За мен най-страшното винаги е било силното сърцебиене, което те обзема, тази липса на твърда почва около теб. Сякаш целият свят изведнъж се раздвижва и ти не можеш дори да балансираш добре тялото си. И едно нещо, което почти всички хора, които имат панически атаки, описват, е страха да не припаднеш пред хората и да не се изложиш едва ли не. Това винаги е било за мен огромен проблем. Когато... От колко години са ви спътник реално тези панически атаки? Спътник не е точният термин, защото се радвам, че в момента не съм и спътник. И най-вече искам да подчертая, че моето присъствие тук е за да покажа на хората, че действително има момент, в който ти можеш да се отделиш от това състояние. Независимо, че пак можеш да бъдеш тревожен човек, кой не е тревожен човек в днешните дни, но паническата атака не е за винаги, тя може да се пребори, а иначе някъде от може би 18 години се случи за първи път, когато започнаха паническите атаки и така, днес вече не са с мен всеки ден, както е било. Казахте, може да се пребори. Как? Дали има рецепта за това? Аз не съм човек, който раздава рецепта. Аз съм човек, който е намерил някакъв път извън този кръг, който не е задължително затворен винаги с непреминаваема линия. Моята рецепта е това, което аз съм направила самата, тъй като аз не съм посещавала психотерапевти. И не съм се консултирала с специалисти, освен в много рядки случаи, но силно вярвам, че може да стане много по-лесно, отколкото при мен, когато се посетят специалисти. Да, щях да ви питам, защо не сте посетили? Защото когато това се случи, първо беше, както казахме, преди 18 години, не беше твърде популярно да се посещават такива специалисти. Тогава, може би, много малко се изнаяло. 100%. Аз също както Петя, не знаех абсолютно нищо. Разбрах съвсем случайно. Пишех за едно списание за приложена психология, така като външен автор. И когато ти да взема брой от списанието, го отворих да го прочета. И темата на списанието беше паническите атаки. И аз, четейки, осъзнах какво се случва с мен. И това беше някакво прозрение, което ме осени. Направо загубих всякаква връзка с... всичко останало, което си мислех, защото ти не знаеш какво ти се случва. Ти си в един кръг, който те върти постоянно на една центрофуга и когато разбереш, поне вече първата крачка си направил. И според мен адски много хора не могат да се преборят с състоянието, защото първо, че не знаят какво им се случва и второ, когато им кажеш, че те имат панически атаки от гледна точка на човек, който ги е преживял и знае какво е, те не го приемат. Защото много хора не знаят защо се срамуват, че имат панически атаки и смятат, че ти не си равностоен човек в обществото, който може да работи равностойно. И това нещо се подклажда от много често съветите на близките и приятелите, които са толкова, толкова вредни за мен. Този съвет е стегни се и само ти единствен си този, който може да си помогне. Това не е вярно. И хората, които не се чувстват да си помогнат сами, не се чувстват способни,
искам да кажа, че това е абсолютно нормално. И няма нищо лошо в това да не можеш да си помогнеш сам. Това не е верният път. Верният път е винаги да търсиш околните и тези, които имат повече знания за състоянията, за да може ти чрез тяхното знание да престъпиш извън това състояние. Не само приятелите казват, стегни се. Истината е, че аз съм водила неведнъж приятели с панически атаки в спешното. И лекарите също са се отнасяли, трябва да призная, доста неуважително към това състояние, сякаш някой им е загубил времето. Те са мислили, че едва ли не приема човек с инфаркт, а какво се случва? Някой глезлю имал, видите ли, паническа атака. Тоест, част от лекарите също се отнасят по този начин, което, може би, трябва да ги наведе на някои мисли. Аз ви благодаря, че повдигате този въпрос, защото касае качеството на начина, по който гледаме на медицинските грижи. Психологическата подготовка е изключително важна, особено във времена като днешните, когато хората имат естествен порив да са по-тревожни за здравето на своето и на близките си. Психологическото присъствие на всеки лекар е изключително важно, дори когато нямаме органични причини. Тогава те трябва да знаят нашите телефони и да не казват успокой се, което е, нали знаете, най-добрият приятел на паническото разстройство. Или да не кажеш се глези. Някой успокой се. Не, а да дадат насока и да овладеят нещо, което е изключително важно, особено при първите случаи на такъв тип Много ми се иска състояние. Мария все пак да ни каже тя сама до какво е стигнала. Ние това няма да го приемаме като рецепта, която давате на нашите зрители. Ние казахме, ако човек има проблем, трябва да отиде на лекар. Но тук нататък, интересно ни е как се справихте вие, която така или иначе не сте ходили на лекар. Нещо се е случило, нещо сте открили. Добре, значи може би наистина пропусна факта. Отидах на лекар, но отидах на най-правилния лекар за според мнението ми сега. Отидах на психиатър, тъй като тогава живее в малък град близо до София, където няма психотерапевти и се стигна до момента. Аз имах непрекъснати панически атаки по 4-5 пъти на ден, изключително силно. Изтощих се неимоверно много, отслабнах, не можех да излизам в един момент на улицата да върша ежедневни дейности и накрая отидах при психиатъра, който ми изписа хапчета. И за пореден път, ако си в такъв момент, в който нямаш друга възможност, друг начин, дори антидепресантите не са нещо, от което трябва да те срам. Стига да си с ясното съзнание и без да си с ясното съзнание, че ще ги оставиш в един момент. Ако това е начин да ти помогне да продължиш по-силен напред, това е начина. Може би не най-добрия, но аз минах през този път. Днес би го променила. Но иначе има други неща, които мога да споделя с хората, които се чувстват безсилни и не знаят как да овладеят паническа атака. Можеш да откриеш последователност в паническата атака. Тя има няколко етапи и когато ги откриеш, можеш да осъзнаеш как да преминеш през тях, тъй като ще знаеш, че това е етапа с сърцебиенето, той ще отмина, това е етапа с треперенето, той ще отмина, когато отмина той, вече си на изход от паническата атака. А друго нещо, да имаш винаги в себе си, когато си навън, например, поне малко пари, за да си сигурен, че можеш да си вземеш такси и да отидеш някъде, да не оставаш никъде без нещо, което, нали, да можеш да разчиташ на него. Друго нещо, винаги да се обръщаш към хората около теб. Абсолютно няма човек, който няма да ти помогне, ако си в състояние, в което да кажеш дори тревожен съм, може ли да ме придружите до спирката или нещо такова. Не е задължително да го правиш, просто да знаеш, че хората никога няма без да се чувство скажат. За срам. А нещо, което ви успокояваше вас лично, това, например, някой да ви прегърне, някой да се държи нежно с вас? Не мисля, че за мен това работи. Дори когато започна да кажат успокой се, ти си кажеш на мен, аз не съм добре, ето сега ще стане по-зле, такива прегръдки за мен не са работили, но има неща, например, да правиш нещо, което силно ти отвлича вниманието. Аз свира на пиано, започвам да свира на пиано, да рисуваш, да четеш, не бих казала, не е достатъчно интензивно като привлича на вниманието, но всичко, което може да те откъсне от този поток на мисли, който те въвлича в. А не е ли ваша тезата, че срещу тревожността можем да се борим с нежността?
Да, абсолютно. Тук това го казвам винаги. Най-емоционалните хора са най-податливи на паническите атаки. Никога не бих обвинила своята емоционалност, въпреки че тя по някакъв начин е довела до това състояние. Но когато вече преминах през всички най-лоши етапи и стигнах до днес, аз реших да се обърна точно към моята емоционалност и с нежност, и с емоция да работя същото това. И написах една книга, която няма нищо общо с паническите атаки. Тя е изцяло посветена на нежността и се казва Нежни човеци. Тя е за приятелите ни, за чувствата ни, за всичко най-нежно, което може да дадем на света, защото за мен вече това е най-важното. Да давам нежност и да помагам на другите хора отново да чувстват това най-хубаво и топло чувство, от което се нуждаем винаги. Много ви благодаря, Мария, че споделихте тези свои мисли с нас и своята и история, разбира се. След малко ще разберем, че освен нежността, важна е и тишината. Защо? Става ли ни все по-трудно да стоим в тиха стая, без екран пред себе си? Обичаме ли да оставаме насаме с мислите си или тишината ни плаши? Слави Стоев, специалист по организационно развитие и когнитивно-поведенческа психотерапия, смята, че понякога няма нищо по-полезно от блеенето в тишина. Със сигурност нивото на изискване от средата, нивото на шум, който идва отвънка, е свързан с нивото на шум, който е в главата ни. Докато и тревожността, която, ако я гледаме като едно постоянно ниво на вътрешно вълнение, постоянен шум, усещане, че нещо ни притиска, нещо изисква от нас, предстои ни нещо, с което трябва да се справим или по някакъв начин ни заплашва, сигурно с нивото на външния шум е свързано с нивото на вътрешния ни шум. Тишината може да напряга, особено ако не знаем с какво да я напълниме. И това е свързано с един феномен, на който сме подложени последните десетилетия вече, на едно постоянно шумолене, едно постоянно очакване, че ние трябва да сме ангажирани, ние трябва да сме активни, ние трябва да сме възбудени, ние трябва да правиме нещо, ние трябва да решаваме нещо, ние трябва да постигаме нещо. Едно изискване от външния свят към нас, ние да сме постоянно възбудени. Ние постоянно да се вълнуваме от нещо, нали, колко си по-активен, колко си по-борбен, колко си по-успешен, колкото си по-парти, колкото повече неща правиш, на колкото по-хубави неща се снимаш и публикуваш после в социалните мрежи, толкова си по-готин, социално готин. Нали, което води до това, че всички ние ставаме зависими към това. Ние ставаме зависими към постоянното търсене на възбуда и на удоволствие. Ние търсиме постоянната външна стимулация, защото това ни потвърждава, че сме живи, че сме стойностни и че ще бъдем харесвани от другите хора. Че това описва качествения живот. Всъщност, нашата психика е създадена за връщане към спокойствието, към тишината. Нашата психика се зарежда от тишината. Нашата психика се възстановява и получава индикацията, че сме щастливи наистина в спокойствието. В това, когато нищо не изисква нищо от нас и умееме просто, тази хубава повинска дума айляк. Просто е така да ни е айляк. Да не трябва да правиш нищо, да не трябва да се вълнуваш, че трябва да направиш нещо, да не ти липсва нищо. Ние сме постоянно гладни. Ние сме постоянно гладни за възбуда, ние сме постоянно гладни за допамин. Това е един невротрансмитър, който ни казва, че се случва нещо важно, значимо и тогава сме възбудени, ние готини, сме концентрирани и умни и света става по-ярък някак сякаш. Но това ни изхабява. И способността да се върнеме към спокойствието, към тишината, към това да не правиме нищо, да не ни вълнува нищо и да не искаме нищо, сякаш е едно позабравено умение. Най-лесният начин да се върнем към тишината, като спрем да бягаме от нея. Човешкият мозък има много различни видове активност. Една от активностите е така нареченото бавно мислене или такова широко спектърно мислене. Това е онова мислене, в което ние просто блеем. Какво блееш, бе? Тази много обидна, така голяма обида и към човека. Ти сега за какво мислиш? Какво правиш сега? Ми нищо не правиш, блееш. Разхождаш се в парка и блееш. И мозъкът ти просто през него минават едни мисли, които нямат цел, смисъл и изискване за взимане на някакво решение или за измислене на нещо. Просто когато ти се въртат едни
бавни мисли, случайни от някъде, които се появяват, и е добре да успяваме да стоиме там, да не се плашим от това нещо. Защото много често в такива състояния изникват едни мисли, които не са много приятни. Изникват някакви осъзнавания за живота ни, изникват спомени, които са ни наранили, изникват някакви разбирания за неща, които ние сме причинили на другите, които ние сякаш бързаме да избягаме от тях. Не? Но заедно с тях идват и всички други неща, идват гениалните идеи, които са много често продукт на точно това бавно мислене. Ето тези машинки, към които много от нас са зомбирани, нали, са един чудесен начин да избягаме от себе си. Всеки един момент, в който ние имаме шанса да останем със себе си, инстинкта ни е да продължим да възбуждаме мозъка по някакъв начин, да продължаваме да блъскаме стимули в мозъка, които го вълнуват. И той е окей с това на някакво ниво, защото мозъка за това е създаден. Той е създаден да разпознава стимули в реалността и да взима решения спрямо тях, да реагира спрямо тях. Най-лесният начин да избягаме от фантазиите, най-лесният начин да прекратиме този процес на самостресиране през мислите е да се върнем към нещо реално. Да започнем да манипулираме с ръцете си нещо реално. Колкото по-органично е, толкова по-добре. Прежда, дърво, пръст, градинарство, плетене, дялкане. Да се свържем по някакъв начин с природата. Разходка, риболов. После връщаме рибите във водата. Неща, които са реални и материални. Най-достъпното ни материално нещо на този свят е нашето тяло. Дори затворени в една стая, ние имаме достъп до тялото си. Просто се върнете към тялото си, усетете го как се чувства, наместете го така, че да му е удобно, размърдайте го и мислете, мърдайки тялото си. Няма нужда да правите някакви много сложни йога упражнения. Опанете гърба, усетете тялото ви как се чувства, усетете къде усещате начина, по който се чувствате, защото всяка емоция си има телесно отражение. Тоест да се свържем с нещо реално и материално. Погалете човек до себе си, гушнете го, просто го гушнете. Усетете нещо материално, реално, физическо, което може да ви върне тук и сега. И това е най-сигурен начин да излезем от фантазията, от главата си. Ето, в блеенето няма нищо лошо. Говорейки за огромното значение на нежността и тишината, не се ли връщаме към нещо, което преди време сме имали, а сега сякаш сме загубили, заменили сме от битката с зъби, ногти, лакти за успех, за пари, за кариера? Всъщност, по-добър ли е живота, към който се стремим, стремейки се към по-добър живот? Това е голям философски въпрос за всички нас, как живеем и как се отнасяме към тялото си, към емоциите си. Емоциите и тялото винаги са важни, ако автентично, неподправено чуваме сигналите им. Те са мъдри. Тялото помни и ни дава съвети за това какво му е нужно, но много пъти ги игнорираме в името на някакви други, бих казал, илюзорни представи за това какво е по-важно от начина да живеем добре. Но ето и колегата, аз също от 37 години консултирам големи фирми да подпомогнат служителите си, работниците си, менеджерите си, да са малко по-проактивни в посока mindfulness. Това, което днес е модерно да наричаме, а то е всъщност едно разширено внимание към тук и сега и начина, по който присъстваме в живота си. Не бягайки в фантазни представи, това са целите, или не фиксирайки се в спомени. Не, няма такова нещо като минало и бъдеще. Има само тук и сега. В него имаме спомените си и в него имаме представите си за желани състояния, но трябва да сме тук и сега пълноценно, автентични, истински. И термина, за разлика от популярната емоционална интелигентност, е интелигентна емоционалност. Интелигентна емоционалност. Гост в нашето студио днес е и Кристина Митева, която е минала през депресия, добре познава усещането и днес се опитва да помогне на хората, изпаднали в подобно състояние, да са по-открити и споделящи. Как ще разберем от самата нея? Според Кристина, напоследък е по-скоро правило, отколкото изключение хората да не се чувстват добре. Това е много тъжно, ако е така. Здравейте! Много благодаря за поканата, да бъда от полза. Знаете ли, аз познавам всъщност още от дете целият спектър на депресивните състояния. Мисъл не само депресията, но и в по-леки, по-тежки форми. Човек се подобрява, влушава се понякога, зависи от житейските обстоятелства, разбира се, от самата му активност, възраст.
панически пристъпи също, или атаки също, също ги познавам. А тревожността, с една дума, наистина това, всички тези състояния, те са тревожност или потиснатост, което, това като уводни думи, нали, бих искала да ги кажа от свой опит, които са характерни, много, много голяма част тръгват всъщност и от детството. При някои хора се отключват по-късно, при мен е още от дете. Да, но, Кристина, да, извинявай, да, ще те прекъсвам, да, обаче, как? Все пак, имате, да, 4 публикувани книги, да, т.е. да, вие сте творец. Да. Не е ли характерно за творците да изпадат в периоди на тъга? Не са ли те в крайна сметка едни градивни състояния? Знаете ли, тъгата е най-красивия нюанс, най-красивото състояние на, от този спектър. Той е най-финното. Той е изсветляло, така, може би, когато човек е в началото или в края на тези състояния, го изпитва. И тя е прекрасно нещо. Аз така съм писала и стихове, че като мой приятел. Но всъщност има тежки форми, в които човек пропада като в бездна и те вече не са светли. Там изпадаш в... става тъмно. Много... Тоест, тъгата не е депресия. Много тъга не е равно на депресия. Не, това са различни не неща. Да, така е. Всъщност... така, аз лично... За себе си най-лечебното нещо, така, което ми се случи, беше раждането на детето ми. Всъщност точно на 30 години преди рождения ми ден точно го родих сина си. Той е на 9 сега. И оттам получих голямо вдъхновение, благодарност за собствения си живот почувствах. И от желанието на човек да бъде добър родител, оттам се опитах да се свържи с хората по-добре, повече да им дам нещо, както не човек физически, когато ражда, дава, така може да дава и след това. Аз отдавна пиша, нали, пак от дете, но всичко, което направих, беше след като създадох детето. Какво направихте всъщност? Какво направихте? Да. Създадохте една страница най-напред? Най-напред страница... една, после повече те бях я нарекла Синята стая, Време за душата, после и други неща. Всъщност най-важното, което направих, беше през 2013 година един проект за интервюта с най-различни хора. Всякакви, той е отворен за всеки човек, така да се каже, който би искал да сподели. Един от нас поделя се нарича проекта и се натрупаха над 300 вече интервюта, главно с българи, понеже нямам известни време да превеждам. Известни или непопулярни личности? Всякакви, има и популярни, има и непопулярни. Те разказват за себе си. Да, старая се да има палитра от професии, от възрасти, от всичко. Аз, в принцип, съм човек с такова мислене, изключително насочен към... Знаете ли, само да уточня нещо. Понякога човек измества центъра от себе си навън. Моят център винаги е бил навън и моята тревожност. Това е голяма разлика. Те може би са типове хора, сме, нали, основни типове, и човек попада някак, тръгва в едни релси или в други. А всъщност никога не съм се притеснявала дори при пристъпите за паника за моето здраве. Аз съм се тревожила за някой друг. Всъщност, че нещо лошо се случва и аз чувствам бесилие. И тогава просто моят център винаги е бил навън някак повече, отколкото за себе си. Да, хората наистина сме различни. Да. Доктора със сигурност би могъл да го потвърди, но създавайки това пространство за хората, които да разказват за себе си, каква беше основната цел? Те да споделят ли? Това ли беше акцента? Сега ще ви кажа. Основната цел беше, така, моята вяра е, че всеки човек е ценен, независимо цвят на кожа, на колко години е, с каква... нищо няма значение за мен, само човек. И толкова много виждах колко много хора са в други посоки, в други клишета изпадат, в разделение. Аз исках да дам един пример как човек може да протегне ръка и да вярва просто в човека, да каже: ти си важен за мен, сподели ми нещо за себе си, каквото искаш ти, за да се чувстваш комфортно. Нали? Аз един списък с едни и същи въпроси изпращам на хората и всъщност съм гледам, ако нещо са споделили, пък не се чувства добре, ще е публично споделяне. После го променям, гледам снимките, които подбираме да са красиви, искам да ги зарадвам. Това е една от, така да се каже, рецептите, човек да се почувства добре, да зарадва някой друг автоматично, ако си чисто сърдечен, нали? Естествено, това поражда радост.
И нека също... попитаме доктора, така ли е. Значи, до тук в предаването... Има много по-големи авторитети от мен, да, които ще подкрепят, казвам. До тук имаме нежността, тишината, споделянето. Близостта и спонтанността. Възможността спонтанно да споделиш с някой как се чувстваш, какво ти е, от какво имаш нужда и да видиш, че човек ще направи срещу теб нещо, така че да промени състоянието ти. В крайна сметка, депресията, тревожността са неразказани разкази. Неразказани разкази. Юнг го е казал, не е моя фраза. Тоест, трябва да разказваме. Да разказваме историите си. Много красива мисъл. Аз не я бях чувала. Да, благодаря. Карл Густав Юнг я казал и понеже предаването е малки истории, всеки има много истории, но му трябва пространство, в което да има доверие, сигурност, някой друг, който да присъства реално, именно без това да го успокоява, но да умее да слуша. И бих добавил към нежност, споделяне и способност да изслушваме другите. Нека накрая Кристина да ни каже как могат нашите зрители да намерят тази страница. Да, има просто в Google, ако напишете един от нас, поделя, излиза той и блог в интернет сайт, а също и страница има такава във Facebook. Аз започнах и след това и други неща, пиша също и лични. Всичко гледам да е публично, да е достъпно, нали, така, пътечки. Те са като, той като едно дърво, знаете ли, примерно ствол, ако е бил тъгата в моя живот, той просто се е разклонил като едно дърво е станал и поклоните има вече хубави плодове, знаете ли колко е. И не, че човек е застрахован, че пак няма да изпадне да чувства тъга или депресия, или, защото аз не се чувствам застрахован човек. Никой не мисля, че някой е. Но си давам тази свобода, която е спасителна понякога и важна, да приема това. И бих искала да призова хората да приемат себе си и другите, каквито са, и да не се притесняват, че изпадат в нужда. Много ви благодаря за това участие. Да. Сигурна съм, че нашите зрители ще ви намерят. Аз също ви благодаря много. За съжаление, освен до повишаване на нивата на тревожност, ситуацията около COVID-19 в много случаи доведе и до падане на човешката ни толерантност. Изплашени за здравето си, изнервени от неплатените сметки, преуморени от задължения и лишени от радости и приятелски контакти, сякаш някои хора изоставят нормалните задръжки. Като добавим към това факта, че приемът на алкохол се увеличил през последните месеци, не е изненада, че ръстът на домашно насилие е скочил. Следва историята на Ана, която вече 20 години помага на жени, преживели домашно насилие. Това е разказ за случаите отвъд статистиката и за раните, които не зарастват. Може би никой не забравя своя първи случай. Аз бях доброволка тогава и вместо сигнал на телефонната линия пострадала жена от домашното насилие посети нашия офис. Тази жена разказа историята в детайли. Аз не я помня, но си спомням усещането, че разговарям с една изстрадала възрастна жена, старица. Но когато тя каза своите години в края на своя разказ, аз бях изумена. Всъщност това беше млада жена, съсипана от насилието, от униженията и в последствие алкохола, в който е намирала по някакъв свой начин своята утеха и спасение от домашното насилие. Аз съм извървяла всъщност целият път от доброволец през сътрудник, психолог в организацията. Координирала съм работата на доброволци в последствие на специалистите до настоящия момент, в който ми е поверено управлението на организацията SOS Семейства в риск. Два кризисни центъра, които функционират в Варна. Единия за жени с децата си и другия, който е изцяло за деца, които са пострадали от домашно, сексуално или други форми на насилие. И те функционират 24 часа в денонощието им. Адресите са конфиденциални, което е много важно, тъй като гарантира сигурността на всички настанени там, пострадали от насилие и техните деца. Жена, която е пострадала от насилие с дете, тя се настанява заедно с него. 24 часа има социални работници, които се грижат
за потребностите, както и за сигурността. Първо ще отидем при децата, после в кризисния. Да. Защото имаме да вземаме оттам продукти. Да, някои неща, които за кризисния център. Да. Трябва да вземем мляко за бебето. Мляко за бебето, да. Впоследствие това, което жените получават като подкрепа, е подкрепата за да се върнат към нормалния начин на живота. Са достатъчно овластени за това да могат да поемат собствения си живот в свои ръце, да намерят работа, да намерят място, което е сигурно и безопасно, на което могат да продължат живота си. Помощ в това децата им да продължат своето образование също изключително важно, както и поддържащата подкрепа, психологическата подкрепа, която тя би могла при желание на жената да продължи и след напускането на кризисния център. В един от случаите, по които сме работили, млада жена, може би около 28-29 годишна, след неколкократно подаване на сигнали в полицията, предприемане на мерки, дори настаняване в кризисен център и след това отново със своя 10 годишен син, отново направи опит да съживее с извършителя. Имаше един известен период от време, в който нямахме никаква връзка и не знаехме какво се случва в това семейство. Минаха няколко месеца. Тогава тя се обади на нашата телефонна линия. Чуваше се, че е в някакво превозно средство. След това разбрахме, че е влак. Каза, аз бягам, аз просто бягам. Не издържам повече и докато остана там, на това място и в този град, аз няма да намеря спасение и няма да намеря покой. Аз бягам, за да спася себе си и малкия и знам, че ще съм добре. И някак си така този влак отнесе като ехо нейните думи. Години след това разбрахме от друга организация, която продължи да оказва психологическа подкрепа на място. Жената е завършила своето образование, започнала работа. Всъщност, това наистина беше едно ново начало, абсолютно ново начало, далеч от онова на насилието. Всеки един човек, всяка една личност, прага е твърде различен при всеки. Това, което ни е разказала нашата клиентка, предела идва тогава, когато малкото 2-годишно вече дете плачало, докато той нанася побоя, пищяло. Той с пръст посочил към кошерата и казал: кажи или направи нещо, това копеле да млъкне, защото ще го накарам да млъкне аз. И тези думи всъщност са били смразяващи и в първия удобен момент тази жена с действието на своя близка взима детето, най-важните си документи и бяга. Това всъщност се накара да промени живота си, тази ситуация, заплахата към нейното дете. Това, което наблюдаваме ние в рамките на затегнатите строгите мерки, извънредното положение, едно свиване затишие, след това бум на сигналите. Това, което опитът в годините е показал, че е от най-тежката, най-трудната, на пръв поглед, неразрешима ситуация, изход винаги може да се намери. Стига да хванеш ръката, която е протегната към теб за помощ.
Много сериозна тема ще коментираме след малко. Представям ви последният ни гост днес, Цветелина Йосифова, психотерапевт, основател и ръководител на кабинет.бг, председател на Българското общество по групова анализа и групови процеси. През пролетта на 2020 година, когато никой още не беше наясно какво е COVID и какви ще са последствията от него, Цветелина Йосифова и още 30 на нейни колеги решава да правят психотерапия, спазвайки дистанция. Те откриват линия за спешна безплатна терапевтична помощ за възрастни хора в изолация, медици на първа линия, болни и контактни хора и за всеки друг, който има нужда. Добре дошли, тази линия работи и до днес. Да, тази линия, всъщност кабинет БГ се превърна в една кауза. От една страна ние предоставяме спешна психотерапевтична помощ, а от друга страна така през тази година вече имаме и нови фокуси, които са по отношение на младите хора и по отношение на жени, които са както тази жена, която преди малко представихте, които са в някакъв риск. Да, кой застана от другата страна на линията, когато вие я отворихте? Да, ами от другата страна имате предвид от страната... Кои хора ви се обаждаха? Да, кой се обажда? Ами, значи, обаждат се най-различни хора, като това, което е много специфично е, че хората са от всякакви места. Ако, примерно, психотерапията е достъпна в големите градове, имаме много колеги, било то психотерапевти или пък психолози, то в малките населени места няма такава инфраструктура и така няма как и да се развие такава инфраструктура. Бих поспорила, че е достъпна, тъй като е платена. За много хора психотерапията е недостъпна, тъй като и това е платена. Така, да, да. Права сте за това. Аз все пак исках да кажа, че психотерапията по принцип е изтласкана извън клиниките. Тя е извън болнична в общия случай и това я прави недостъпна. Това я прави също така и така да не достига винаги до местата, където има нужда от нея. Безспорно. А с какви тревоги ви се обаждаха хората най-често? Хората най-така масовия случай, като това е един сегмент от, да речем, 30% от хората се обаждат с оплакване за някаква обща тревожност, без да могат да назоват какъв е нейния происход или пък какъв е, да речем, каква е точната причина в този момент да се обаждат. Свързвате ли го с COVID ситуацията? О, да. Тя линията, когато я отворихме, тази линия, понеже вие нарекохте така, тя е с много канали. Тя има телефонна линия, но всъщност ние провеждаме реални психотерапевтични сесии, които са през видеоканал. А също можем да провеждаме такива сесии през чат и по имейл. Тоест, всичките тези, сякаш опитваме да обхванем всички генерации. Има хора, които нямат достъп до интернет и те се обаждат, да речем, на телефонната линия. По-възрастните такива... хора. Да. А обаждат ли ви се деца? Обаждат се, като най-често с нас се свързват техните родители, защото това е по-нормалния и по-обичайния начин. Аз само искам да се върна назад и да кажа още за това какви хора се обаждат. Освен хора с така обща тревожност. Тревожа се и след това следва някаква история, която винаги е много субективна, винаги е много лична. Има и хора, които се обаждат и назовават проблема си като така паническа атака. Като това, нали, трябва да го различаваме, това състояние, то е по-скоро назовано по граждански начин. Трябва да го през езика, нали, ако трябва да го гледаме, то не винаги отговаря на паническо разстройство. Или трябва да правим едно разграничение между това, с което хората се обаждат като заявки и онова, което в крайна сметка... По същия начин, много често казвам, аз съм в депресия, но ние не сме в депресия, да, всъщност. Може би, да, слава Богу, че не всичко е клинична депресия. Но това, което може би трябва да добавя е, че хората, много от тях започнаха да си дават сметка за тези, които се свързват с нас в кабинет БГ, да си дават сметка за това по повод COVID. Някой ползват COVID като нещо, което ги кара да мислят за други свои състояния или пък то изважда COVID като някакъв феномен, който засяга всеки от нас, целия свят. Той изважда на така наяве неща, които са били там, но като че ли сега скрити. Е момента да излязат. А обаждат ли ви се хора, аз свързвам го с предишното видео, което видяхме, хора претърпели насилие? Ами, около 65 плюс процента
от тези хора, които ни се обаждат, са жени, като една голяма част от тях имат различна проблематика, но вие знаете, че COVID ни завърна всички в къщи, където, нали, започнахме да опознаваме близките си по-добре. И това не винаги е приятно преживяване. Даже в голяма част от случаите по-скоро така ни носи някакви трудности. Жените, които се обаждат, една част от тях са примерно в икономическа зависимост или пък са сам родител, който отглежда дете и който, или пък някой, който е изгубил работата. Това се отнася и за мъжете, но понеже ме питате за жени, те като че ли по-често са... Не, питам ви не само обект, за жените. Наистина, мъжете също могат да бъдат насилие. Обект на домашно или на психологическо насилие. Ами, има такива случаи, като има включително случаи на жени, които по подобие на тази предишна история напускат семейството си, това се става, или дома, който обитават заедно с насилника си, преместват се. И всъщност нашата задача е била ние да поемем така травмата в този първи момент, защото за такава ситуация като днешната, която практически може да сравним с масова травматична ситуация, е много важно това, което се случва, да бъде поето веднага. Защото то иначе, така, то може по някакъв начин да се преодолява, да се преработва, но то остава и след време дава някакъв много по-сериозен проблем. Да, но вие се появявате в момент, в който хората имат огромна нужда от това. Мисля, че първите 5 сеанса са безплатни. Поправете ме, ако греша. Точно така, като до края на 2020 година, уви, това е, нали, в историята вече, но ние всъщност предоставяхме безплатна помощ толкова, колкото човек има необходимост. Нещо с финансирането ли се случи? Да, имаше възможност да си го позволим благодарение на една така подкрепа, която получихме на идеята си сред 7500 други идеи. Ние бяхме сред 22 избрани. Но това е много от Централно-европейската инициатива. Да, и тя ни даде шанс така да го започнем по един много добър, структуриран и системен начин. Но до края на декември, казахте. Да, сега правим топ-5 безплатни сесии и като ги предоставям на всеки, който се обади. Нали? Не е задължително темата да е COVID, защото тя би могла да бъде повод, би могла да бъде вследствие. Има хора, които са карантинирани, все още е така, има хора. Така че да, вакцината няма темата да сложи край на всеки тази тема. Всеки може да се обади, да, всъщност и да получи да тези 5 безплатни сесии. Доктор Димитров, обаче тук ми се струва, че има някакъв много сериозен проблем. Проблем има и отдавна. Хората, които действително са в такова състояние, не могат да се обърнат към никого ли без да платят? Защо това е така? 2013-2017 ние повторихме едно изследване за достъпа като важна характеристика на това, което наричаме психично здравни грижи или въобще здраве за психоемоционалното състояние, поведенчески проблеми при различни групи. За съжаление, още тогава картината беше ясна, че 12 до 15% от българите могат да си позволят сами да участват пълноценно в програма при висока готовност да получат професионална помощ от квалифицирани специалисти. Тоест, здравната каса не покрива тази необходимост. Е държавната политика и финансовата рамка. Как е в развитите европейски страни, например? Ами вижте, дори в бивши социалистически държави, в които това също отсъстваше, вече е наваксано в една Полша, в Чехия. Тоест, при нас е изключение. И искаме да кажа, че ние настойчиво различни професионални общности сме поставили тая тема. Да, сега е прекрасно, че отново управляващите се замислиха преди дни, внесоха отново подобрения закон за съсловната организация на психолозите и професионалните им дейности. Оптимист ли сте? Аз съм оптимист по принцип, защото това е огромна потребност. Ние дори психиатрията в България не е по клинични пътеки, което води до сериозни затруднения. Грижите за най-сериозните случаи да бъдат вкарани в общия медицински модел и здравноосигурителната система. Добре, и докато... И сега имам пример. Ние имаме вече 20 години работим с международни организации, които финансират такива грижи през корпоративния сектор. Това, което се случва, е прекрасен модел,
практиката да отиде при повече работодатели. Особено сега при COVID нарасна 800% ползването, когато програми има, когато достъп да. Е решен. Не е вярно. Вече данните показват, че COVID отключи нещо много важно. Хората не изпитват стигматизиращи задръжки. Те имат нужда от достъп при тежки условия до професионални грижи. И тук е изключително важно отговорна политика, сериозни ресурси, които и сега се заделят, тъй като това, което знаем от наблюденията в световен мащаб, а и в България, е, че тази криза с психично-здравните измерения на пандемията ще продължи години. Ние трупаме посттравматични вече усложнения. Добре, накрая по едно изречение само към нашите зрители. Нещо като ваша препоръка. Докато чакаме това, което казахте да се случи. Спонтанни емоциите, каквито и да са, са добри гости. Ние имаме от тях какво да вземем. Тревожността не е само паника. Тревожността е сигнал, че трябва да сме креативни и по-близки. Да, ми може би, аз не знам дали може да се отправят такива универсални послания. Пламен е добър в това. Но може би това е да не се изчаква, когато човек има нужда, когато така е минал някакъв свой предел, да потърси помощ. Независимо как, нали, аз сега бих казала, обадете се на кабинет БГ. Да, обадете се на кабинет БГ. Обадете се на 0800-2022. Да потърси помощ и така да опита да не се изолира, а да сподели с някого проблема си, който евентуално би могъл, дори самия той да не може да му окаже помощ, но да го насочи Моля ви и да го подкрепи. Още веднъж телефона. 0800-20-22. Телефонът е безплатен. Благодаря ви, телефонът е безплатен. Богата намалява, като разкажете историята си. Дори да ви изглежда малка и само своя. Благодаря ви за днешното участие. Предаването ни завършва. Дано не сте останали с усещането, че спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Разбира се, има пряк път към спасението за тези, които могат да си го позволят, кабинета на психолога, но ние в Малки истории обичаме да даваме и решения за всички, по възможност простички, като това да потърсите тишината, нежността, да споделяте. И въпреки, че това не е цялото решение, може да бъде първата стъпка. Втората би могла да бъде кабинет БГ, а оттам вероятно ще видите ясно третата стъпка. Хубав ден! До следващия петък следобед!